Ако трябва да обобщим, удар от две страни, след като втвърди пандемичните мерки в няколко рискови райони, Великобритания беше поставена и в международна изолация. Видяхте спрени полети до и към острова и трескави разговори на високо равнище в опит да се изясни, цитирам, природата на новия щам, който беше регистриран в Англия. Какво се случва в сърцето на хаоса, столицата Лондон? Това обсъждаме в следващите минути с Соня Колтуклиева, колега журналист, който живее именно в английската столица. Добро утро! Добро утро. Какво се случва? Заляни вълна от отчаяние, недоволство и огромно разочарование, разбира се, защото нито един от нас не може да осъществи плановете си за Коледа и за Нова година. Но такъв е живота. По-добре е да се предпазим от новия щам и от коронавируса, отколкото да се отдадеме на партии и веселби. Госпожо Колтуклиева, има ли съмнение в Великобритания, че такъв нов там няма и че това е някаква естествена мутация, че нищо коренно не се е променило, но все пак англичаните искат да са честни пред света, за да не тръгне нещо и после да ги обвинят, че са го проспали и че не са уведомили останалите държави. Защото и преди малко в нашото студио имаше разговор с специалист, заместник директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Те казват, да, той е по-силно заразен, но не по-смъртоносен, не по-опасен. Вие знаете, че в началото на пандемията през март тази година британците бяха обвинявани от целия свят, че те последни признаха колко всъщност е страшен този грип, тази болест. Едва когато Борис Джонсън самия влезе в интензивното отделение на болница и изпита кошмара, беше затворена страната, една от последните, при които се получи първичния локдаун. Затова и втория локдаун беше обявен много по-рано, отколкото предишните. Постъпателно от втора, в трета, в четвърта степен се мина и наистина от вчера е по-страшно, отколкото беше през март, защото метрото е празно, градският транспорт е празен, навсякъде има полицаи, които спират хората и ги питат защо пътуват. Да, беше страшно да се гледат репортажите в събота вечер, когато хората отчаяно се опитваха да се качат на влакове, на автобуси, на самолети, за да заминат за някъде си. Слушах вашите събеседници, които казват, на мен така не ми изнася, не е честно. Британците са хора, които не казват това. Те просто се съобразяват с разпоредбите. И си мислех онзи ден, ако в България беше излязъл Бойко Борисов вместо Борис Джонсън, както тук и беше казал 4 часа само по-рано, сред нощ се спират всякакви пътувания, полицаите ще блокират всичките гари. Какво щеше да стане в България? Щеше да стане революция. Майя Манулова щеше да пообеде орди по жълтите павета. Да. Но тук хората се опитаха да го приемат относително спокойно. Сега да ви кажа, понеже тук е още 6:29 и е тъмно и хората още не са събудили. Какви са първите новини? А че 625 тира са приклещени в графство Кент по пътя за френската граница. Нека да кажа, че предишните години за Коледа 10 000 тира са минавали свободно по този път, разнасяйки стоки в едната и другата посока. И тревожно съобщение на веригата от супермаркети Сейнсбъри, че ще има недостиг на плодове, цитрусови, на карфиол. Ние сега ще видим и снимки. Те са на човек, който живее на острова. Ще видим вече изпразнени рафтове. Това усеща ли се в предходните няколко дни? Защото и Борис Джонсън заговори за това, че може да се стигне до дефицит на стоки. Заради провалените транспортни коридори и заради блокираните превози. Какво е абсурдното? Очаквахме ограничения заради Брекзит, а то Брекзит и търговската сделка не се случи. Случи се новия вариант на COVID-19. Всъщност, британците 4 години след като гласуваха на референдума за излизане от Европейския съюз, сега можаха на практика да си дадат сметка какво се случва, когато не са в европейското семейство. Писъците са огромни. Може да ви прозвучи смешно, но всъщност първи, които
гневно издраваха, бяха любителите на френско вино. Има един огромен магазин на английско-френската сухопътна граница, където винаги е пълно с хора, товарещи, пикапи, леки коли с вино. Просто е традиция за всички празници да се празнува с френско вино. Е, сега няма как това да се случи. Всъщност има две лоши и една добра новина на тази тема в Великобритания, пандемията и нейното ново развитие. Двете лоши новини са, че със 70% по-бързо се разпространява този нов вариант, го наричат тук, на коронавируса. Втората лоша новина е, че много бързо се разпространява сред децата. Добрата новина е, че ваксината, която вече беше сложена на 500 000 души в Обединеното кралство, действа и върху този щам. Като най-напред определението беше highly likely, т.е. между 90 до 100%, че въздейства и на новия щам, а сега вече extremely highly likely, т.е. че въздейства между 95 и 100% от случаите. Не е ли малко иронично и абсурдно, че всъщност държавата, която западната държава, която започна най-първа масова вакцинация, всъщност е в момента държавата, която е блокирана от всички. Тоест, там вече има едни групи от хора, които така или иначе изграждат някакъв имунитет. И какво се говори за това? Вакцината покрива или не покрива този нов щам или тази разновидност на вируса? Току-що това ви казах, че се смята, че от 95 до 100% може да покрие тази ваксина, която вече се използва. За това няма никакви съмнения. Да кажа в сферата на клюките, на приказките, какво се говори, защо след като този нов щам е бил открит през септември и 17 мутации тогава са били показани, защо това се съобщава чак сега на хората? От друга страна, учените казват, не можем да ви заливаме непрекъснато с лоши новини. Нека най-напред да изследваме какво се случва, след това да ви кажем. Но така или иначе, Борис Джонсън и правителството взеха решение няколко дни преди Коледа, да се казва с удар между веждите, да сюрпризират британците. Борис Джонсън свика и групата за спешно реагиране Кобра. Какви планове и действия ще предприемат те? Могат ли нещо да направят на локална територия, вътрешен план, за да потушат? Да, разбира се. Могат да направят. Разбира се. Макар, че британците са много по-дисциплинирани от българите, например, какво се получи? Понеже последните два уикенда беше много хубаво времето. Не мога да ви опиша какво чудо беше по парковете, макар забраната само по двама души да се движат на групи. Не мога да ви опиша какво беше по магазините. Знаете, че една компания пусна новия си телефон. Такива сблъсъци беше. Бяха и, разбира се, нещо, от което англичаните никога не могат да се откажат. Това са футбола и бирата. Макар, че бяха затворени и пъбовете, компании се събираха. Тук има фантастични градини, паркове покрай реката. И за това, според мен, стана толкова ударно покачване на броя на заразените. Вчера стигна до 34 000. Тоест, дори дисциплинираните британци им писна в един момент и си казаха, веднъж се живее абсолютно неправилно. И заради това правителството взе тези строги мерки. Ама, казвам на българите, много, много строги мерки. Стигна се до там, че глобата за неносене на маски в градския транспорт и на публични места е 6400 паунда. Това са 15 300 лева. А истина ли, госпожа Култоклиева, че ако човек реши да напусне, да кажем, той живее в Лондон и реши да напусне територията му, може да бъде арестуван точно в този момент, тъй като Лондон е един от най-рисковите райони с четвърта степен на мерки? Абсолютно. Абсолютно. Казано е напълно категорично, че не може да се напуска Лондон и не могат отвън да влизат в Лондон. За това ви казвам, че има кордони от полицаи по пътищата и на гари. Те са абсолютно безкомпромисни тук. Това да горят маски, както се случи в България, за Бога, абсолютно невъзможно. Излязоха една група
антимаскари, арестуваха ги моментално. 300 души. Излязоха антиваксари, арестуваха ги моментално. И даже се опита един депутат от консервативната партия да кажем, ние сме демократична държава, не може да се постъпва така, да бачите хора, да ги вкарвате в полицейските коли. От Скотланд Ярд отговориха, в крайна сметка за нас не тези 100 или 200 души са важни, а онези 100 или 200 хиляди, които могат да пострадат от всичко. А нека да кажем само, успяват ли в момента англичаните да говорят и за Брекзит, тъй като ако не бъркам вчера, изтече срока за евентуално споразумение. Последни дни са въобще на тази календарна година и май се върви към план излизане и Брекзит без сделка. Това в дневния ред ли е на англичаните? Говорят ли за това? Знаем, че загубите и по тази линия също ще са големи. Ситуацията може да се изрази с едно изречение. Казахме ли ви, когато Европа казваше, няма да се чувствате добре, не вие политиците и не вие от големия бизнес, вие обикновените хора, сега започнаха да разсъждават, ей, няма да ни важат здравните осигуровки, няма да можем с нашите осигуровки да пътуваме до къщите си в България, Португалия и Испания. Няма да можем да ползваме шофьорските си книжки. Няма това, няма онова. Чак сега се сетиха и трябва да ви кажа за позор на повечето британски медии, включително и на авторитетната BBC. Нищо от това те не показаха на хората преди да гласуват на референдума за излизане или оставане от Европейския съюз. Едва сега успяха и те да се усетят за какво става въпрос. И тази комбинация от Brexit и нов вариант на COVID действително е много стресираща. Както в неделя беше пълно с хора навсякъде, така вчера сякаш бомба беше паднала. Никой в метрото, никой в автобусите, няма хора по улиците, всеки се е прибрал в къщи и мисли как ще оцелява. Наистина е драматично. Аз ви благодаря за тази информация. Не знам дали в плановете ви е влизало това да се върнете за празниците в България, но ви пожелавам скоро наистина границите, полетите, всичко да бъде възобновено и целият този хаос да се превърне в някаква предвидимост, защото всички имаме нужда от това. Благодаря ви, пазете се, спазвайте мерките и светли празници. И на вас, Соня Култоклиева, беше част от ефира на България сутрин.